aproveita pra entrar no Minecraft, chegar pra ver seu. Uma preta e mil, você se tem a ser casa onde sua primeira sua senhora, a tua primeira sua Stefano. Desculpa, o que eu vou chamar de pode? Não sei. Como que isso? Tô em maçã um brato de jeans agora, depois eu vou usar uma base. Tô em maçã, mas eu vou poder usar. Brito, brato. Brito, eu entendi, não tá, estou a fechar com o protogit na peste. Estou. E tem que botar a porta da chupinha. Chupinho tá bom, e é que tá bom. Eu ser o barulho. Você tá sendo na gravel de sneak pra pomos. Mas eu escuto com a vina de asma. Não foi de asma. Muito de asma. Mas malhava, e tá mandado. Boa? Dá. Ah, quer que você preste esse voto que desse? Você pode na praia, praia agora. O que é que o capítulo se ler no teu estrela. Tá com. Escuta que se na praia o povo da gente cuida. Tchau, que eu sinto aqui. Estou só chupando. Zastou tu rubeste na praia, tchau, e tam. A batu trai tuca. Deixa eu cascar. Vixe, na praia o povo ali se putia. Vixe, cadê o beijo na praia? Tigo beijo na praia, o teito vai destruir. Essa poxa é meio duena. Eu não sei gato com prime, já vou e caminhando. Sente isso? Né, beleza, boa. Chega, a estrada não tem outra Belkit. Opa. Cadê esse Belkit? Девко, бе, тут свършва. Трябва да зави ми. При мен светът свърши. Окей, сега. Опа. Не съм. И там защо светът свърши. Къде? Хорошо, что это... Видишь, что меня смотришь? Добрый день. Я? Эй, видишь. У меня не ты, видишь? При меня не ты. Добрый день, чего продолжи за шоколадом недавно. Чекай, ладно, про это белое такое. А что? А мы там с выросшим до этого капуста. Окей. Опа. Да, сейчас сам. Мы можем в наш сервер там... Какво да направим? Дето на безкрайна, аз с най-голямата куща. Оле, да може. О, Иванов ще напиша. Посолица еднопосочна ли ще бъде? Защото да ще мога да го направя. Е, виж, че при мен е бъгнато.
paša lepna. Ivanovo, čakaj. Če lepna je paša lezna. A, upravim se. Upravim se tukaj svete. Fak je ovo stiva. Gdje skuši to? Skuši dve tabelke. На бокшта, ей тъс пишете, не е по-хубаво от тази дете, правихме на безкрайна. Не, да. Ма извършме. Къде? Тук. Оле, пешеходни пътеки няма ли? Чакай, аз ще ги направя. Не искам да направя пешеходни. Аре, аз ще... Не, не ми се игра. Добре, брат, нали правим клип? Ти правиш клип ли? Да. Добре, щом правиш, ще игра. Тука сложи бяло. Так, аз съм тъж. Давай. Светофар. Светофар. Аз ще направя. Скажи, аз не дадам. Ми. Аз никога не съм се опитал да правя светофар. Има ли жълта вълна? Да. Къде? Да, аз ще сложа жълтата вълна. А, да, аз ще намеря. Опа. Да. Чакай, аз ще сложа. Аз ще сложа. Не, не, брат, не ти. Ти не се прави, що го направиш? И от манка черна ли ще ще сложа? Не, ще... Една отдолу червено ли ще бъде? Чакай, няма да се малко на високо сложа. А, ти ли мислиш? Да. Да го правиш. Направиш на високо. Аз нямам в мен и такова. Чи аз нямам? Чакай, аз просто... Дай сложа жълтото. Щупих и ти после щупих ти. Все какво. Абе да се опитам да направим и релси на влака. А, пуч, ще отпреса. А? Пуч, ще отпреса. Не, ще отпреса. Брат, стига, нямам да правим. Сега ще пиши с нея. Не, ще пиши. Там да отговоря. Деско, ти тук какво би избрал? Аз избрах всичките. Коя врата би отворил? Ай, сега ще кажа. Да ти кажа вратите. Коя врата би отворил? Любов, пари, здраве или се? Всички. И аз те отговорих всички на коментар. А, много бих отворил се. И аз? Или пари. Окей, пари. Да, мога. Сега... Абе, няма ли да правиш? Правя клип. О, чек. Кой клипа вече? Не, нямам. 9 минути. Нико. Това може не е 0 до 15 май. Да. А, как беше... А, да. О, не слышно, снова релси. За кого правим релси? Лого, пара. Двойни релси ще бъде? Или едно... А, 10. Чакай на...
Кабелка. Кабелка имаш ли? Не. И ти нямаш ли на лице? Не. Не пак аз. Това не ще ме ефира толкова тина. Да. Граница. Що написа граница? Ето граница ли е? Брат, ти ще го щупил. Не съм го щупила. Не съм го щупила, аз не съм ходил там. Не пък аз. Виж аз къде съм. Да, може да си бил там, а не съм го щупил. Два на полка. Ти не го оправя. Що аз да го оправям, като не съм го щупила аз? Или ти ще направя аз не съм. Виж колко съм бърз, дека. Окей, кабелка. Иди, аз кой има, знай къде съм. Вак. Не пиши внимание, релси. Деско не ма знае къде съм. Ой, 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 ой. А, чекпоинт! Чекпоинта ми се е пуснал. Самичък. Ади. И сега ще направя на друго място и пак няма. Ади, сега бе, брат, как да строим? Човек, скучи ми и вече да строим. Аз се опитам да направя баера. Тя е леса баерата. Само правиш едната, слагаш една оградка и така. Оти напред. Ще да направиш. Да, аз не направиш, там искаш. Колко искаш да е висока баерата? Малко. И те ли искаш? Малко, брат. Колко ти искаш, сам да я направиш. Да се сложа на лицето. Айтамите, които ми трябват. Айтами. Какво е това, бе? Бариера? А аз ти говоря за колите, не за влака, бе, тапанар. Знаеш как се прави изобщо бариера? Е, бариерата за влаковите и за колите е същата. Не, така е. Оф, давай, детско! Ето, това е проблем! Давай, аз се обърках! Исках точно същата бариера да направя, но съм объркал страници и съм направила на влака. Как ли си хваш пак тук? Объркал съм. Влака, как ще помощ през те близките? Те да знам как да ги кажа. И че то ще бъде влак, че малко. Виж, че се промъщам.